考えたらぼっち考えたらぼっち柳を深くとせんなおーぷ една бърза клапа. Майт не спира да работи и на телефона си. Димитър Ганчев. Да, да. Бор Матурмозе. Боро ли? Аз не го каня, ама не искал да издава стигмата на Боро. Притеснява се да застане тук да си говорим, че аз ще го питам много истини. Да, се притеснявам. Тоест аз ще го питам въпроси, той ще отговаря истини. Това е кафенци. Хората ме питаха какво пием от тия червени Фочета. Чаши тук, да. Кафенци бе? Топ. Или греена водка. Ще е много студено тук. Грено винце, бе. От обяд. Как си ти, Коста? Много съм добре. Как върви живота? Прекрасно е. Ти какво правиш? Много добре. Забавлявам се тук в този гараж. Той влиза тук и вика, ама то много малко. Да, той е. Пък стига широк. Оп, шадравана. Шадраванчето няма как. От време на време се чува. Как си? Беладжио. Да. Я чакай на бърза пауза само да видим с въпроса. Важното е да не текне това нещо, защото и това ако се прецака и тогава вече няма спасение с влага. Да. Абе добре, аз го тествах. Е, тогава вече ще си... Подготвил съм ти едни леки въпроси, много интересни. Бухос много искаше да е тука. Ти не знам дали се познаваш с него. Защото двамата имате много допирни точки в музиката като цяло. Той е монтажист на вече заснети неща. Ти си монтажист на вече записани неща. И... Не го познавам. А, не, всъщност не го познавам. Ще почна отдалече аз. Май се запознахме покрай това, дето правихме с... Какво правихме? Ножовете, не ножовете. Кожите. Портфели. За кое бе? Попаяхме с тебе, записвахме едно момче. Да, верно, верно. Една рекламка записвахме за едни... Там се запознахте го по телефона. По телефона. Много искаш да дойде, обаче много се разболя. Всички се разболяват тия дни. И много съжалява и той записа някакви въпросчета. Обаче аз ще почна сега отдалеко. Кой си, откъде си, кога си роден? 5 януари 77 година. Димитър съм, роден съм в Бургас. В Бургас. Хората, тия, които са незапознати в нашата индустрия, да познат като Майт, от групата Mighty Fat. Големи великани, кога и кой те запали по рапа? Много ми е важно, ама искам точно в детайли да ми влезеш. Братовчет ми. Не знам някой питал ли те? Братовчет ми. Слушах си Майкъл Джексън и нали, подражавах на децата от училище. Такова. Което е било модерно. Спомня се, че имаше някакви метал групи, нещо, фанелки, ласт, пишехме някакви такива неща. Майкъл Джексън, поп култура, Майкъл Джексън, нещо по... Нещо танците ме влечеше, не знам защо. И братовчет ми, който е 10 години по-голям от мен, ми каза, запалих ли се по брейк? Не, не бях. Нещо танци, имаше нещо танци, не мога да сетя какво може би майка ми да ме е записала на танци, нещо танци имаше. Коя година това? Преди 90-та? Да. Да, интересно. Да, в смисъл това е... Не е било MC Hammer. Не, много преди това. Брейка, дето такова нашите българското разбиране за брейк, виждали сме някакви работи, бяха си ни квадратни каски винаги. Е, това беше Breakers, тия квадратните каски. Това ли помниш ти? Ми, да, Анцузи. Анцузи, тия каските. Аридасите, да, аридасите и таковата, и картоните на улицата. Яко. И братовчет ми пусна Quincy Jones. Back on the Black, 89-та. Жестоко. И ти си каза лак. И вика скей. И ми го пусна, не знам по коя причина. Просто ми го пусна. И пусна Back on the Black с Melly Mel, Ice-T, Big Daddy Kane. И чай, кой беше другия? 4 души са. И ми го пусна това нещо и бях, ооо, кой това бе? Въобще не беше чувал речитатив, такъв никъде нещо. Не. И такова и това го слушах. И после, покрай брейка, някой ми даде Public Enemy касетка. Но първото ми сблъскване бе с рапа, в смисъл речитатив беше това Back on the Block, Quincy Jones и бях такъв, е такова нещо не съм чувал аз. И после вече, бъдвачет ми малко ме запознастите с кой е това, нали, Quincy Jones, кой е Quincy Jones, защо, какви сте идето говорят. Ice-T, Big Daddy Kane, Melly Mel и още някой бе. Нямам интернет тук в гаража, не мога да намеря. Нямаш? Обхвата се губи тука. Сега ще дой. И после Public Enemy и Take a Nation and a Million to Hold Us Back, мисля, че беше, с решетката. И това беше край и всичко приключи, и Майкъл Джексън приключи, и всичко приключи, и всичко приключи. Да. И това беше. Фет? По-късно ли се намеси? О, много по-късно. По-късно. Аз се запознах. Как се запознах с Владо и Тафо? Се запознах по някакъв много
нямаше нищо общо с музиката. Нещо клип, баскетбол, нещо бе и такова. Аз тогава играх баскетбол, бях с чупена ръка, те търсиха някой да снимат за клипа, да нещо, някакво такова и се запознах с тях. И всъщност Фет се запознах с Фет покрай тях. Яко, яко. Знаеш ли, че сега Дидо Дипзон, или Дидо от Гумени глави, така, или Дидо от Хамбургер МНО, ще ми дойде на гости. Искаш, да, и по някакъв начин ще се свържа с баща му, за да разберем точно кога е излязла първия запис на Хамбургер МНО. Защото има спор, че ако е излязло, в смисъл, няколко месеца ги дели с рапнати албум. Да, и може би е възможно на Хамбургер МНО да е първата касетка. Дидо нищо не помни, никаква документация няма, обаче не е питал баща си. А баща му, стария шеф. Е, това беше. Ще ми спрат клипа. Баща му има ли го? Той ще има спомен. Защото би трябва, стария глиган трябва да знае. Да, защото тогава човек смисъл. Да, Дидо въобще не го помни. Даже май не му и пука, което е много тъпо. Е, как да го помня, човек? Сега ще ми дойде даже днес по някое време и ще го говорим много интересно. Как реши, че можеш да го правиш? Кое? Музиката. Как реши, че мога да правиш рап? С Воя Тафо бяхме, в смисъл, общувахме се, приятели, близки, и в един момент Воя ми каза, ти трябва да се напишеш един текст, и влизаме в студио, записваме, правим някакви неща. Вау, диджей, ме запали това нещо, грамофон и диджей, такова, много грамно това нещо. Много интересно беше. Такова смесваш някакви неща, комбинираш нещо, бах, такова яко, смисъл, от едното става друго, и такова, и Владо ме запали на това нещо. Защото и двамата всъщност правиха скречове. Бях ходили на някакво DMC шампионат. Жестоко. Не знам коя година. Двамата, освен, нали, като MC-та. И да. Има запали, и един ден ме каза, бях на някакво кафе в Бургас, вика, ти, вика, трябва да напишеш, да се представиш, вика, трябва да напишеш нещо. И аз бях, какво да напиша? Ми нещо, вика, някакъв куплет да се представиш кой си ти. Ага. Викам, защо? Защото за албума тук, а тогава правихме 95-та година, някакъв албум, нещо подготвих. И аз бях такъв, ми ху. Жестоко. И такова. И първите неща са на салфетка, нали, абсолютната класика на салфетка. В кафето, такова, притеснение, записи, студио, на ленти, тъпоти, мале. Справи ли да записваш себе си вече? Да. Писна ти? Да. Не го усещаш? Или го чувстваш като някаква пауза? Защото... Не живях го, взех си го. Всъщност, сега като се замисля, така, много малък и кратък беше периода, който MC-то и това да ми е било страстта и да ми е било моето нещо. Много кратък беше периода. Да. Кефи ме, но всъщност винаги повече ме влече всичко останало. Натурално ли дойде това да музиката и звука да чуваш? Натурално ти дойде или почна да чуваш бати в щатите как звучи, а тук как звучи? Въпроси, много въпроси се задава. Много въпроси. Да, защо така? Да, абе, нали също? И такова, ми не е също. Нали пускаш едното, пускаш другото и почваш да се чешеш, такова е, да бе, ама не, нали както казва Кито, виждал съм, ама няма. Кой ти показа, че всъщност приятел, като пипнеш нещо има разлика? Един приятел, Бървани с Михаил, в Бургас в Елкабел имахме репетиционен, те имаха репетиционно от една страна коридора, ни студио от другата страна. И те свираха там и постоянно беше, абе добре бе, защо това не е така като това, и пускаме едното и го питам, защото той е музиканта, и всъщност от нея едно количество време, което изучавахме, буквално изучавахме какво отличава нас, и в смисъл не нас, какво не отличаваме, какво е характерното при онези чисто ритмически. Ага. Чисто ритмически, какво е. И той, понеже е барабанист, е запознат и музикант, и обяснявахме тези неща, слушахме ритмика, връщахме се назад във фънка, слушахме Джеймс Браун, бяхме го изяли, му такова, аха, и усреднено Джеймс Браун патърна, нали? Тук говориш за композицията на музиката, да, потребвата. Да, ритмически. Да. Защото всъщност всичко е повлияно, нали, тяхната ритмика на рапирането е някакъв, в смисъл, те са инструмент, който точно е повлиян от някакъв фънк, нали? Да. А там има някакъв каданс, някаква зависимост, така, която ние не я владеем. Защо? Ние рапираме, ма ние рапираме на някакви 16-тинки, на някакви осминки, пък те не. И вече това нещо го анализирахме страшно, но и после почвахме да експлоатираме звуците, защо този звук е така, защо този е така, тъгъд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 ъгъ
кое е разликата в звука, ага. Защо? Още не са барабани.
Да, не, ма не са барабани, ма те барабани, що звучат така? Защото са симплирани, ма защо да и някакво е такова. И аз се запознах с един пич. И там дойде тая провокация, всъщност студията, хората, които го правят, които участват в целия процес. И се запознах с един пич, намерих го, намерих му имейл, в смисъл това е... не знам коя година, той хай тавър човек, който смесваше Redman. И там Dev Squad-а и въобще всякакви е такива неща. Защото намерихме студиото, в което ходят Dev Jam и по-скоро, нали, Eric Sermon, тази вълна. Да, да, да. И оттам намерихме той хай тавър. Писах му имейл, в смисъл това е, не знам коя година. Отговори ти. Да. И после му пратих. И той имаше момент, в който каза, дай нещо да смеса. И бях, в смисъл, как? И бяхме такива, на диск, записване, дай адрес, диск, смисъл, CD, плащани по почтата. Бате, това е като на Амазон първата поръчка. Да, смисъл, това е яхо, някакво е такова имейл, нещо си, ад. Плащане по почта, според мен този човек е изпитал още по-голям шок, изведнъж някакви хора, някаква страна, България, имейл. Да. А? Пратихме му и той върна. Пак диск. Смесен. Не, той прати файл, който си изтеглим. Да. Те са Америка, нали? Те са напред нещо. Който спомням този файл, го теглих примерно 12 часа или нещо. Да, с дайлап му демо. Да. И с молбата, моля те не спирай. Така отивахме при един приятел, майка му бачкаше в... Това си го спомням ясно, защото беше седей и дебна и се моля да не спре в Нефтохим, нещо си там. Имаха интернет сервизен. Да, мале, такова, мале. Нали, стабилна връзка, няма да се. Дуплекс, никой да не впа другите телефони. Да, и свалихме го това нещо, пуснахме го и такова беше. И с Михаил вече тогава бачкахме с Михаил много усърдно. Кой е Михаил? Михаил, този барабаниста, който. Да, да. Мисля, той, докато правихме албумите с Фет, докато ги правихме, Михаил беше постоянно неизменна част с нас, помагаше за ритмики, за мелодии, за не знам си какво, за звучение, в смисъл такова. И пуснахме от това нещо и бяхме таки, окей. Задраскваме всичко. Усети ли се розна разлика в нещата? На всичко се задрасква. Забравяме всичко до момента, което сме правили, започваме сега. Яко. Сега започваме. И какво върна ли му на този пич? Супер яко, как го направи? Или? Ми, не, просто безмълни бяхме таки, добре. Такова, беше, може ли да усилиш нещо да направиш и всъщност беше, пък човека е заед, смисъл човека си работи в студио си... и после почнахме да го разучаваме и това не беше смисъл, това не беше най-близкото и нещо, което го имаме, давай сега да видим искрата, защото всъщност имаме изходния материал и виждаме къде отира. Да. Нали, не е, взимаш готова песен, слушаш и си казваш, да, нашето няма стане. Защо става това така? Да, защото си представяш, че те имат мега студиото. Да, нещо си. Пак сега в момента имаме изходния материал, всъщност видяхме докъде можем да стигнем. И си казахме, окей, давай да стигаме до там. Къде е това парче сега? В интернет. Качено ли е? Яко, да. Сериозно, яко. Чакай сега. Харесваш ли старите си музики, какво би променило? Това е някакъв момент, който... Даже не ги помня и не ги слушам. Мисля такова, минало за минало. Да. Аз съм такъв човек, малко не съм, нямам връзка с миналото. Такова е, един е как твърдо е стъпал в утре, ма твърдо, другия е днеска, но такова миналото е, какво бих променил, най-вероятно всичко. Да. В момента ги чуя, нали, окей, добре. Скажи, добре, бе, защо? Не съм ли го чува и това го има. Бе, то не само не съм ли, смисъл с къфа къл, защо е, ма това е грешката на... 18-20 годишен човек, смисъл. Бързане. Сега ще го пусна. Да, такова е. Това ще е. И нищо не знаеш, нищо не разбираш, нямаш опит, обаче има страстта. И... Докато в момента имаш всичките тези умения, имам чувство, че нещата са леко се изместиха и повече почна да се акцентира на всички неща, които нямат значение. Качество, какво било, що било, медии. Просто живота е друг и други неща са важни. Докато малко страстта, в смисъл е тая детската страст едно време, защото не мислиш за нищо друго, ми само си влагаш енергията в някакъв момент. Ама сега и хлапетата пак това прави, бе. Ама малко почват се съобразяват с някакви неща. Мислиш ли? Да, има... Аз не мисля. Мисля, че Вирго, примерно. Въпреки, че отдавна нещо не качва в Инстаграм, нямам идея що. Мен много кефи. Кейф Машот е супер запален. Аз го виждам как той гори супер много в това. Те сядат пред компютъра, той снима сторита, как неговия човек вкарва някакъв кик, дето супер много кеф и такъв избухва, почва да записва и песента е пусната вечерта. Окей, те горят много в това. Добре, да. Горят много в това. Неговото момчето е Емил Търъфато.
чува ги нещата. Не знам кой му е помагал как ги такова, много е в тренда, не знам колко е перфекционист, обаче на мен ми звучат супер добре, много в тренда и те горят в това да го правят. Добре, okay, според okay. мен не мислят, ама няма да го пуснем днес, защото пък утре еди кой ще пусне друго, защото добре, пък но масовото ми наблюдение е всичко е прецизирано, сметнато, обмислено, нали, таргетирано, малко по-различен да, света, ми, света е друг. Друго е, да. Нали, той фастфуд ти трябва да се наместиш някъде, да, штрак, за да може да ти обърнат внимание, защото едно време, със всяката замисля, Духа на времето. Да. Духа на времето. Сега други неща ги вълнуват. Абсолютно, пак си абсолютно. Мачар. Абсолютно. Те си горят, както ние сме си горяли като хлопета. Абсолютно. Да, значи има го. Ето. Има го. Какво слушаш без да го слушаш? Такова да го слушаш без да ти се набие нещо грешка или да си кажеш, ей, ма колко хубаво звучи. Не, чисто като музика, като усещане. Имаш ли такива неща? Всичките песни. Успяваш ли? Да, преди време слушах и постоянно се задава въпрос. Тоест критично слушане имам предвид, без да имаш критично слушане. Да, преди време беше такова, задавай някакъв дълбок анализ и в един момент осъзнавам, че аз всъщност не слушам песни заради песните. Mm-hmm. Ми ги слушам като някаква десекция да се направи и такова, сега в момента като го гледам е бахте тъпото време, което съм прекарал. Вместо да съм забавлявам на това нещо, като отидох във Франция всъщност, там на един от семинарите, един епич това сподели, че той си има места, където да слуша музика по различен начин. И всъщност аз си реших си го направя този експеримент в колата, слушам музика като най-големия фен на света. Въобще не ме интересува, усилвам, почвам да викам, да пея, да танцувам, да блъскам, да джаскам. Ако нещо страшно много ме запали, ма такова наистина много ме грабне, тогава в студиото може би ще му обърна някакво внимание в да повече. Да му направиш дисекция. И даже вече не ми е дисекция, ми е по-скоро какви решения са взети, за да се постигнат някакви резултати. Чисто по-глобално, отколкото по-глобално, отколкото някакви микродеталчета, сега тук защо има това, защо е тук. Тези неща няма значение, наистина няма значение. По-скоро е, що са го направили това? Аха, това са го направили, защото са искали или какво впечатление допринася цялата картинка или някакви моменти. Но не е, защо сега е това тук така толкова малко не може. Тези неща вече няма значение, защото никой не го слуша по този начин. Да. Всички го слушат или е фонова музика. Аз някъде. Сигурна, да. Или е някъде фонова музика, докато правиш нещо, или просто е изключително забавление, дали в дискотека, дали в кола, дали където ще да е на някаква парти, което просто се забавляваш и това е. Да. Никой не слуша. Няма го това хай-фийското, нали, едно време седаш и някакви колони и някакво грамофон, в смисъл, това го няма, такова стоиш, слушаш и... Вау, какво? Да. Има го в някои фенове. Ама в поп-културата го няма. Да. Няма го това, защото на всякъде всичко звучи по различен начин. Да. Мен ми направи супер голямо впечатление, примерно Весо, който Весо в Monte Music. Така. Какъв беше псевдонима? Алгоритм. Бях супер случайно при него, като миксираше едни неща и изведнъж пусна песента на телефона, за да чуя някаква бръмчилка в баса, защото, викате, тая мелодията в баса, иначе не мога да я видят, без да му сложиш бръмчилка малко, която като си го пуснеш на телефона да го чуеш. И това си казах, вау, ебати, якото. Да. На колонки от кола, на едни такива мънички компютърни колони, че на големите, че... Че в клуба, че по телевизор. Брутално. Колко ти коства, трудно ли ти е да едновременно да го има артистичното в тебе, с артистичните решения и техническото, инженерното в тебе? Колко ти е трудно да тия двете граници да са навезната, за да стане проект? Няма инженерно. Няма ли инженерно? Вече няма. Мисъл, компютъра така или иначе прави половината от инженерните неща време. Защото едно време всъщност инженерността в тази специалност е било чисто техническите ограничения. Графиките, такова. Да, ама че това са чисто технически ограничения. Да. Плочата, нали, пишейки ги на плоча, не можеш да имаш ниски, защото бразата става дебела, ще скача. Да. Не може да имаш голям спектър, по проста причина, че плочата свършва. Колкото по-голям спектър, чисто честотен спектър има, това означава по-голяма бразда, което означава повече място, което означава по-малко песни на плочата. Затова плочите са, в смисъл, Битъл са по 2 минути, 3 минути песни. Спектър не търсиш, защото няма значение, плочата ще скача. Да. Са, нали, това са техническите неща. В момента в компютъра прави всичко сам. Реално, включваш го и по-скоро ползваш инструментите.
по-скоро, нали, чисто инженерното... Как наричаш себе си? Микс инженер Димитър Ганчев. Какво казваш? Как? Как какво е твоето... Ако те пита... Смесвам песни. Чичо ти Гошо. Смесвам песни. Смесваш песни. Как ги смесваш? Чичо ти Гошо на спирката. Да, това е много тъпо. Ами, готвач. Така ги смесвам. Музиканта е... Ми, идея. По-скоро даже... Това винаги се опитвам да го обясня и се опитвах на Красимир, нали, като се роди и като помага да му обясня какво работя. Защото, нали, като го обясниш като за на 2 годишен, супер, вече знаеш какво правя. Да. Обаче не мога да го обясня, защото всеки път правя различни неща. Никога не е едно и също, сядам и го правя. Ми, веднъж правя едно, веднъж помагам на хората по един начин, веднъж помагам по друг начин, веднъж взимам продуцентски решения, веднъж взимам чисто звуково решение. Правя, идва някой, идва идея, има идея, има представа и просто помагам на този някой, независимо дали е артист, дали е продуцент, тази представа да излезе разбираемо. Това е което правя. Яко. Всъщност това е... На компютър. Да, на компютър. Ти ще ти гоша на спирка да работи на компютър. Да, точно. Работя, слушам музика по цял ден. Да. Е, това правя. Жестоко. Е най съща песен, нали? Но, но я слушам по цял ден. Какви паузи си правиш, за да видиш... смисъл, какво правиш? Защото те... Звукът... ушите ти се изкривяват по някое време в случай на най съща песен и не чуваш проблемите сигурно. Поне аз като гледам един и същи клип, като монтираме, mm-hmm. Да. Не забелязвам някакво, защото ще влезе някой свеж и ще каже, а, ама тука, иди какво си. Да, привикваш, защото привикваш на тези неща. Да, привикваш, това е думата. Като как? Почна да мисля за нещо друго, спирам. Mm-hmm. Като се усетя. Спирам, работя, в един момент си казвам, трябваше май да пиша на някой. Стоп! И почвам да пиша на някой. Не е планирано 20 минути работа, да. Тап таймер. Не. Но такова, ако имам свободата, ако нямам свободата, сега ми го правя и това е. Но в момента, в който се разсея и мозъка ми отиде някъде другаде за нещо, просто да. Го спирам. За 2 минути, за 5 минути, няма значение, после се връщам обратно. Нерви от крайните срокове? Не. Нямаш? Не. Перде? Никакъв проблем. Любимото ми е, трябва ми спешно и винаги спешно, да, за вчера и е след 6 месеца излиза клипа. Да. Е, или песента, е ху. Нали, значи не ти е толкова спешно. До сега не ми се е случило. Мисля, веднъж ми се случи с Миро нещо, което беше. Сутринта идва траковете, в 4 часа трябва да е готово, защото 5 часа пускаме клипа. Смисъл, но това беше ясно и на всички беше ясно, че като стане 4 часа, просто трябва да е приключила песента. Да. Няма ми избор. Да. Просто, нали, трябва да свърши и окей, какво мога да направим до 4 часа, да я пуснем песента, да видим какво има, вокали. Най-доброто, което може да направим до 4 часа. Толкова 5 часа отива и я пускат пиари там, клипа и всичко останало. Това е. По един и същ начин да работи с секерец? Да, не. И всеки си има подходи? Всеки, да. Всеки има различни нужди, всеки има различни... Да му кажеш да, това е окей, не се притеснявай. Да. Еми, да, в смисъл хората идват при мен поради всеки с различните си причини неговите. И всеки си е различен, в смисъл това си е къстъм джоб. Да. Няма шаблон. Шивач. Да, няма шаблон, нали. Има шаблон, ама той е такъв много голям. Да. Нали, той е много голям и след това почваш с всеки детайли. Един иска едно, другия иска друго, вече почваш да познаваш хората, кой какво търси, кой какво иска и много по-бързо общуваш с тях. Нали, не, защото началото е като дойдат нови хора и малко е тя да пробваме, да видим какво може да стане, какво да му предложа, какво да... Защото като не се познавате. Да. И като не знаеш какво търси. Трендовете, какво ще кажеш с този новия звук, който като ти дойде артиста и ти каже, пич, много е модерно в момента на Travis Scott звученето, да изпържва яко и да избушва яко, какво мислиш ти за това сравнение с, нали, американците водят? Винаги го е имало, и аз като съм го правил го е имало, винаги го е имало, винаги ще го има. А като се сменя често? И ти си кажеш, добре бе, това новото, аме май не е чак толкова добро звучение, колкото пък беше миналата година. Казваш ли го това? Не. И вярваш да е всичко в крачка? Не, защото не е по-добро за кого, за какво. Да, мода. Как се сравняваме с звука на щатите? Като ти пуснат, че казах Travis Scott, след това мине Криско, след това дойде Ариана Гранде. Нашия, нещото... Това... Ние сме, да речем, колко години имаме българска музика? 10.
15. Няма толкова. 10. 10, да. А, така. Те имат от 30-та година. Която се предава. Да, да, да. Тя се видоизменя. В смисъл, не имаме и Балканто, не имахме го, обаче в един момент това нещо изчезна и се появи една огромна дупка. Mm-hmm. 2000-та година, в смисъл, имаш супер тежки времена за българската музика, която нямаше българска музика, нямаше mm-hmm. от нищо. В момента е някакъв тотален бум на българска музика и, нали, и това е много бавен път, извървен и извоюван. Та ние сме чисто музикално в момента, защото едно време е нямало информация. В момента, нали, цялата информация на света, всичко е тук, ни те първа тръгваме. А тези хора този път го вървят не знам колко години. И, се, и това всичко се предава, предава, предава. Нещо, което забелязваме, просто ние нямаме, ние нямаме тази наследственост и нямаме това умение в, в продукцията, в създаването на музиката. Нямаме го това нещо. Има го, има много самоуки хора, които успяват, но те са самоуки и от, от неволята са научили. Точно и това беше един от въпросите на Бухос, който беше... Но те първа започваме, в момента забелязвам с хора, които работя, как продукцията се видоизменя и как започва да става все по-добра и по-добра и по-добра и по-добра. Хората масово си мислят, че аз сидя в студиото и правя някакви фокуси, предполагам, че и за тебе е също. Сидите си мислят, че ти едва ли нещо направиш, си ебал мамата от 6-ния с телефона и сега гледай кой. Сори, ма не го правя аз това. Мисля, аз мога да допренеса, мога да го видоизменя, но, но ако, ако вие или, нали, хората не направят някаква брутална основа, не може да се катерим нагоре твърдо. Всичко има ограничение. Точно въпросът е на Бухос е много интересен. Такъв. Как се е променила музиката през тези 10 години? Защото ти си основният съвременник и участник в този процес. Питай го за приемствеността. Има ли място, където младите да се научат и да работят това, което той прави, за да бъдат достатъчно добри професионалисти? Защото съм сигурен, че няма. Също е в монтажа. Това, което казва Бухос. Абсолютно, абсолютно е така. Ставаме все по-добри. Ставаме наистина все по-добри, защото музиката вече е много достъпна. Правенето на музика е много достъпно. Реално ти взимаш лаптоп, правиш нещо, изкомпозираш в туалетната, в банята, в спалната. Моментално натискаш любимата си песен, сравняваш, чуваш разлики, задаваш си въпроси. Нали, това провокира някакви ровини в интернет, mm-hmm. нещо да се научно, но реално имаш моменталното сравнение. Mm-hmm. Едното другото, пускаш го на приятели, пускаш, имаш ответна реакция. Много бързо можеш да се научиш, което е супер, защото тази провокация моментално предизвиква в тебе да почнеш да, в по-голяма част от случаите, да почнеш да работиш. И в момента ние все по-бързо и все по-добре се случва продукцията и все повече хора разбират, че всъщност е там е основата, там е цялото нещо. В продукцията, в това, което ти да се случват неща. Да, за да върви всичко нагоре, защото всеки следващ елемент той ще добавя. Буш! Опа, камерките работят пак. Та научаваме. Научаваме се. Много по-добре става абсолютно всичко. Много по-добре. Приемствеността все още я няма като утвърдено нещо. Го няма. Няма го... Няма го... Ти не предлагаш елате при мен и работете без пари, носете кафета, да. Пълнете вода, стойте и гледайте, не се обаждайте и ще се научите за... Как аз режисирам, как аз правя нещо, в последствие ще си го моделирате вие, няма го това нещо. За нещо, което аз правя с Sound Ninja, не знам дали ги знаеш, Sound Ninja, Хитсто е един пич от Варна, който е класически музикант и диджей и на него това му е страст. И той се опитва в момента точно това да създаде едно място, в което не се преподава. Аз разговаря. Споделя се. И се мисли. Споделя се. В смисъл, аз ще те науча на това, което аз знам. В смисъл, аз ще споделя това. Дали това е по учебната програма? Не. В смисъл, не. Но български и там и всичките те учебни заведения, които имат тон режисура, сори, ма те нямат практика. Да бе. Пак това е практическа специалност. Те се променят през месец тия неща. Да. И ти как да го вкараш някаква 4 годишна програма, като то след 4 години ще е нещо тотално различно. Ти можеш да научиш основата. Да. Може да научиш базата, на която да стъпиш, но всичко останало трябва да го научиш от хората, които го правят. Как да се научиш от хората, които го правят? В момента света е бъкън с информация такава. Изнамираш ги, питаш ги, ходиш, ровиш. В България също всички сме достъпни, всички са тук. Пишеш му един имейл на някой, пишеш му в социални мрежи. Убеден съм,
че хората ще са навият и ще кажа, давай, ела, виж. Ела в студиото, виж, пипни, чуй, да. Гледай, да. Носи кафета. Да, да, да. Това е пътя. Да, да. Като бях във Франция, човек мани разказа, защото го питахме само млади ли хора, как мога да стана твой асистент. Той вика, утвърден път на всички студия и въобще това е утвърден път. Идваш, кандидатстваш да бъдеш стажант, интерн. В студиото. Независимо на колко си години, няма никакво значение, никакво значение. Интерна, носи кафе, ми, плодове, туалетни, сгъва кабели, обслужваш персонал. Да. Но в студио не влизаш. Не общуваш с хората. Но минава някакъв момент, в който втория асистент или някой си започва да те обучава. И ти тогава влизаш в студиото. Като влезеш в студиото, мълчиш, не се обаждаш, нищо не правиш. Ако случайно някой каже, искам това, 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 това и това за обяд, отиваш, взимаш го това за обяд, но това ти влизаш в студиото. Така се научаваш на етикета, след което ставаш втори асистент, след което това си е процес такъв с време, с което минаваш. Това е при нас така също. Да. Това всякъде едно е също. Да. Това си е занаят. Някой трябва да ти го научи. И вече ти моделираш тези неща възо. Ти научаваш гледната точка на един човек, виждаш му обноските, виждаш метода му на мислене, след което това всичкото нещо си го пречупваш през твоята призма и ето го. Но ние го нямаме и трябва те първо да го създадем. И Бог да пита тези неща, той е един от хората, който трябва, включително аз, ти и всичките те работещи хора, ние трябва да го създадем това нещо, защото иначе пак ще се получи голямата дупка. Той преподава. Той преподава. Готово. Надъхва се сам, ходи в надфис. Лев и 40 на лекция му плащат. Което, нали, да. Обаче го прави за кеф. Но ето, и това е, смисъл, това е един съвет, нали, който ще позволя тая трибуна да използвам, но чуто в интернет е пълно с всевъзможни туториали, видеа, обяснения, на всякакви тематики. Учете се от хора, които наистина работят това нещо. Жестоко. А не просто някой излязъл и казал нещо. Да, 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 да. Нямам нищо против, може и да е прав. Ама аз лично предпочитам и съм забелязал, че пъти по-полезна информация получавам, когато някой го работи това нещо и всъщност ще ми каже наистина опита му. Това важи във всяка професия в момента. Абсолютно. Понеже те тия вече тия професии са заводите, където 20 човека правят, но и също ги няма. Да. Всичко е от хобби, ти става професия. Да. И вече, нали, ставаш много добър. Това и хората търсят да ти дават пари за това нещо. Занаят. Да, то е занаят. То е занаят. И занаята се учи. Мисля, да, занаята се учи. Да. Това е положението. Един много интересен въпрос го бях написал. Виждаш ли някакви знаци, такива сега, като си бил дете, че ще правиш точно това нещо в момента? Нещо като малък, да си чул, да си видял, да си пипнал грамофон, да си пипнал касетка и да си казал, уау, магията. Такова. Виждаш ли такива знаци? Защото като питам някой, който се занимава с такъв тип професия, която е, нали, от хоби и нещо такова, си казва, да, аз като бях малък, еди, какво си стана? Аз като бях малък, дявам и светло му памет, цигулар. Майка ми и баща ми нямат нищо общо музиката, но дядо ми и баба ми са били, баба ми е пела в хор, дядо ми е бил цигулар и е композирал негова музика, църковна музика свирала. Като малък съм май ходил на цигулка и знам тази история, че цигулката се е превърнала в града да играе футбол. Жестоко. Нали, това е. Помня си, че съм пял с микрофон, такова на магнитофон нещо съм пял и оттам обаче спорта ме грабва. Да. И години по-късно е това. И сега в момента ходя на пиано. В смисъл такова уча ноти, неща, нали, но не знам. Нямало е, да, ето, защото по-скоро е било с кейкъв е абсурда, човек. Било е това, цигулката е станала града, аз играя футбол. Fuck it. Да. Нали, няма да е музиката. Ти баскетбол ще цъкаш. Да, всъщност това ми е спорта. Нали? Да, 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 аз и за това ще я да питам. Питай. Другото, по тая тема, сега си баща. Насочваш ли? Търсиш ли интересите на малкия? Какви интереси има той? Виждаш ли някакви интереси в него, които са подобни на твоите? Или опитваш ли се да не повтаряш грешките, примерно, на... Не знам как да го кажа. Ти пък не си показвал, че имаш амбиция към музиката като малък. Да. За да могат вашите да те насочат. Чисто в момента е... Чисто за музиката... В общи линии с тела, като си говорихме с жена ми, бяхме... Ще го запознаем с... неща.
като прощапулник такова. Ами, пак, да, той да си пане, има това, има това, има това. Виж го, ако ти е интересно, никога не съм. Не съм такъв. Да, правиш това. Защото това. Меко не го кефи. Нали, което света е пълен с примери. Деца, които са карани на сила да правят нещо, в един момент просто им писва и го зарязва това нещо. Да, да. А може и да са добри, но страстта като е няма. Запознавам го с абсолютно всичко. Запознавам го с различни видове спорта и с музика го запознавам. Той да се преценя кое ще е нещото, което наистина го влече. Го влече. Знам за музиката, твърдо бях по-настоятелен, чисто заради развитието на някакви умения в него, защото слуха като усет е малко по-различен от зрението и от обонянието. Просто да развие някакви неща, чисто моторика, мозъка, малко други неща да мисля, нали? По друг начин паметта се развива. Е така, пиано, забавно му е, ходи на пиано, кеф му е голям, свири, вкъщи имаме пиано, аз го прави. Първо играе на електронна игра, играе, докато чака се зареди там следващото ниво, отива, включва пианото и свирва нещо. Да. И продължава пак да играе на игра. Жестоко. Е такова. Е, наши му е интересно. Да, не го прави на сила. Да. Това е най-хубавото. Да. Като беше по-малко хубаво, искаш ли да свириш на пиано? Не. Мага, ти знаеш ли какво е пиано? Не. И отидахме, викам, ай да отидеш да видиш, ако ти е интересно, ти е интересно. Просто виж, това е пиано, да, учител, да видиш. Той вика, хубаво. Нали, като чисто дете, като всяко едно любопитство, отиди. Викам, как беше? Супер, искам пак да ходя. Готово, ще ходиш. В момента, в който кай не ми се ходи, ще спре. Да. Сам да си избира. Грешки за мое да повтарям, по-скоро може би се опитвам да не повтарям грешки, които родителите ми са правили. Нали, такова. Които ти си усещал като грешки, да. Да. Нали, това трябва да учиш, защото еди, кво се е, що си, нали, едно време имаше, не може да правиш това, ще правиш това. Да, от като се пребереш от училище, обядваш и сядаш да учиш до 5 часа, докато аз се пребера. Да, примерно. В момента сме, Красимире, трябва да имаш домашно, трябва да се напишеш домашното. Избери си кога, но докато не я напишеш, няма да играеш на игри, примерно. Или 2 часа ще отделиш еди кво си, за да напишеш домашното. Така му го поставям, че сам да си вземе решение кога ще го свърши, да. Но да е сам да си взима решенията и забелявам го, че той се е отговорен такъв, сега върши си работа, това го написах, това такова и си ги съчетава нещата. Не знам дали ние сме го по някакъв начин... По-добрата версия, бе, нали? Това е идеята. Абсолютно. Бе. По-добрата версия. Жена ти чува ли това, което правиш? Така да. Съм си написал въпроса. Да. И? Смисъл от най-добре ми. Жена ме е триза. Като и пусна песента и тя ми дава винаги фидбек, такъв коренно различен от пирано, който ще ми даде артиста или който ще ми даде някой друг. Правя песен, пробирам се вкъщи, пускам я. Тя нещо прави пирано и пускам или на слушалка, или на там на колонка. И слушва и момент, гледам и реакциите, нали, какво прави. И винаги ми дава коментар, пълно за една песен беше такова много явно ми беше това и много показно. А вика липсват ми фойерверки на тая песен. И аз бях, окей. И всъщност, нали, разбрах какво е липсва фойерверки, нали, кулминацията, това. Да. Това е липсва на песента. И аз бях, добре. И на другия ден, нали, промених някакви неща, които да направят фойерверки, да създадат тая иллюзия за тая кулминация и стана пъти по-добре. Влизаш ли в аранжимента? Като се налага. Като липсват фойерверки? Да, просто го изграждам. Яко. Няма как. Мисъл, защото някой път го няма. Наистина, като го има е много лесно, защото то от само себе се става. Ама като го няма, трябва да му помогнеш, трябва да го намериш, да го създадеш. И музикален продуцент понякога. Да, се налага. Като се налага. Да, като да. Се налага. В смисъл, размествам части, мютвам части, тук махам инструменти, добавям инструменти, първо виждам неща, които да речем ги има в една част и е много яка, пък в друга ги няма, просто ги добавям. Или нещо да работи. В смисъл, трябва да се работи тая песен, трябва да има разказ. Питаш ли ги дали искат да го направиш? Сърдят ли се после? Продуцента музикалния, който е правил инструментала, който е някъде си на друго място? В началото беше, вие сте много тъпи, нищо не разбирате. Кой те така ти казва? Не, аз. Ага. Съм, нали, моето е гениално. Да. Така трябва да бъде. После беше, но всъщност не е така, защото различни хора, различни потребности. Нали. Те, на тях това им е достатъчно. Задоволява ги. За мен не е. За мен е друго. После намерих начин... Пак го каза. Това им е достатъчно, означава точно такова. Да, да. Моето е по-яко вече, бек. Слушай. После намерих начините, в които да вмъквам себе си, нали, моето виждане,
не да зачерквам тяхното, а просто да добавям към тяхното. По-малко. И след това научих, всъщност вече научих хората кой от какво има наистина, от какво има нужда, като ми се обажда. Наистина някой имат нужда просто да има, да има високи и ниски, да думти каста и, и за тях това е важно. Да, за, и иска да пипаш другите неща. Да, за други е важно наистина да се изгради песен. Да стане, да имам с Къслев, правилно е, абе, Къслев, имам идея, ела до студиото да чуеш. Нали, където той е автор на, на песента и на аранжимента и той правилно идва и... Защото е много по-лесно, ела да чуеш, виж така, така и така, а, е така е много яко. Или да, да, няма кеф. Отколкото да направя, да направя една версия, която да е партия да, и да има... А, нещо си променил, нещо... Не е, тук не е така. Плюс това е процес. Миксът е процес като, като всичко останало, като композирането, то е процес, то не е еднократно действие, дум свършва и приключва, минава такъв нещо, то е процес, то се развива, може ли това, всичко може. И е, да, какво ми липсва на мен, примерно, или какво, в момента, понеже се познавам вече достатъчно дълго, добре с всички, ги питам, какво така кефи? Всички имат демо, нали всички имат някакъв вариант. Да. Какво така кефи този вариант? Ми това има, какво не така кефи, какво искаш да е... Какво искаш да е, пръвно не можеш да го направиш или еди бос. Ми пръвно искам да има повече ниски, искам да има повече обем, искам да е по-впечатляващо, искам да е не знам си какво, искам да е с Влади пръвно тая последната песен. Влади, какво искаш да е? Той вика, искам от началото да е много голямо. Нали, това ми каза, той песента му, това на което вие сте, то верно, че не е нищо общо това всъщност, на което вие сте снимали, защото той е променил аранжимента. Да. Но той пръвно ми каза, това, което имам много ми харесва, но искам да е по-голямо, искам да е по... Ей такова, викам му къде... Заради първия кадър реално го промени. Защото там почва се си да, грандиозно такова да, отгоре. И той това ми каза, искам да вика едно голямо, такова огромно. Викам, окей, ще го направим. И не е необходимо да развалям всичко останало, което е направил, просто оп, малко по-голямо. Някой има, които е, пича, трябва да направим песен от ей това. Окей, дай да видим как да направим песен. И прямо аз си знам някакви неща, правя. Караш ли ги да ти покажат какво им харесва, от, защото от техните любими артисти? Кой им харесва как звучи? Караш ли ги да така наречената референция? Да. Обаче не искам, в смисъл, карам ги да ми дадат няколко, защото въобще не е някакво усреднено нещо. И предпочитам аз да намеря, ако не мога да ми го обяснят какво е, защото примерно някои казват, някои са конкретни и казват, примерно страшно много ми харесва гласа как звучи или примерно страшно много макеев как би такъв е. Някои не знаят как е. Ако ми дадеш голяма, ако няколко референции ми се дадат, горе-долу успявам аз от... Да си ги усредниш. Да. Кое всъщност е общото между тези всички неща? Аха, значи най-вероятно е това ги кефи. Най-вероятно. И предпочитам да ми се обрисуват картини и да ми се каже настроение, което да пресъздадем, отколкото искам високи, искам такъв ревърб, искам такъв дилей, искам някакви технически неща, защото това честно... Или нямаш нужда от мен, ако ги знаеш всичките тези неща. Защото, нали, ако ги знаеш всичките тези неща, седни си ги направиш сам. Или въобще идея се нямаш, кой ми приказваш. Обрисувай ми. Мисъл, какво искаш да пресъздадеш? Какво искаш да пресъздадеш? Любо, правилно, гениален в това отношение. Вълдобрев също. Любо, обяснението беше за една песен. Вика, представи си бар, пияно, въгъла такова, запустяло, завехтяло. И човека вика, пи уиски. И свирва нещо на пианото. Не пи вино, пи уиски. Да. Нали смисъл, това променя много нещата. Добре, да. И това трябва да пресъздадем. Еми, хубаво, аз го пресъздавам по моя начин. Ти ще го пресъздаде по друг начин. Той ще го пресъздаде при тези начин. Обаче, ако и тримата това настроение пресъздадем, то ще е абсолютно достоверно на абсолютно всеки. И това ще е картинката. И честно предпочитам това да ми бъде обяснено, отколкото пианото трябва да има 8 кГц. В смисъл, знаеш ли какво е 8 кГц въобще и нали? Да. В смисъл, да седна да ти обясняя технически неща за цветови корекции там на някой и в детайли. Не пич, седни си го направи при това положение. Аз запознам ти. Как... има ли разлика между звученето на чалгата и попа, рапа, модерната, другата музика? Българската. Такова в детайли, има ли разлика? Българската или въобще? Българската. Дали има разлика? Не говоря в стилово, защото нали хората, да. Тия работи, дето ги сравнява там поп, чалга, рап, ала-бала, никакво значение. Говорят и за тяхната индустрия, която е сградили. Пайнерската индустрия. И
противоположната им част, която си ти, Бате Пешо и още няколко човека. Имаме повече ниски. Така. Имаме повече ниски. А, те имат повече високи. В смисъл, това си е чисто народопсихология, защото ние българите повече се радваме на, на високите цял живот. На тази енергия, отколкото ние не сме... Да. Нашата музика е такава. Мисъл, чисто и фолклорната ни музика. Да. Гайдички, кларинети, трупети. Да, всичко е високо. Смисъл, тъпъл на човек, то няма ниски. Да. То няма ниски. Докато африканската музика... Всичко е такова. Смисъл, това е народопсихология. Те пък нямат високи. Да, плюс това на състоянието на нашия ексайтмент, нали, нашето забавление е съвсем различно от състоянието на... Мисъл, пиян състоянието е едно, напушен състоянието е друго. Разбрахте. Интересно. Нали? Да, но да, това да, е световно. В нашите... Не знам. Имам чувство, че, може би чалгата е малко по такова гадно агресивна. Такъв в чисто спектър, който е малко по такъв крещящ, който ме макара да мижа малко такова. Малко по-остро. Остричко, да. Да, малко по-такова агресивно е, за да привлече на секундата. Чисто музиката е такава, може би. Това го забелявам, докато... Защото после има повече високи, докато в попа има малко повече ниски, има малко по-благо е такова. Интересно. Но не се бях замислял в тази посока, да? Много яко. Интересен ли ни е езика за чужденците? И по-трудно ли се миксира българския твърдия език? Ужасно е. Ужасно е, човек. Това е... За чужденците ще кажа. Най-вероятно не е интересен. Базуката, която я взеха Universal. Така. Написаха текст на английски. И искаха да има текст на английски. След което този текст на английски го записа някой си, който го е измислил, за да чуем какво е, и трябваше кръско да го запише. След което от този текст на английски половината текст отпадна. Това ще се остане на български. Това ще бъде на английски. След което и тази версия направихме. След което накрая казаха, както си на български, така ще я пуснем песента. Такава каквато си е. Не мога да го направят. Явно, да. Явно да, го има. В смисъл, явно намират автентичността и всъщност нещото, което ние правилно сме му свикнали такова и не е отекчено, те го намират не автентично, как се казва, за екзотично. Примерно. Да. Искат, защото пробвахме. Пробвахме на английски, пробвахме цялото на английски, пробвахме не знам си какво, пробвахме само думи на английски, само един е куплет, само втория. И накрая те слушат и казват, не. И накрая каха, пичове, просто пускаме тази песен така, каквато е. Толкова. Или работи, или не работи. Това е. Проработи ли? Еми. Пуснаха така, каквато си е, каквато ние сме направили, каквато е песента си, пуснаха там в техните канали в Universal. Имаха ли към теб забележки? Не. Единственото нещо, което казаха, искаха стемове. Какво значи това? Основните елементи на части. Ритъм секцията, музиката, гласа. И най-вече искаха касата отделно, кика отделно, барабанчето отделно, всички перкуси отделно и направиха малко по бит музика. Защото това е тяхната потребност. На нас не ни е. Ние направихме малко по... Нашата версия е малко по-мелодична. Тяхната е малко по-агресивен бит, малко да, по-танцовално. Да. Това е техния пазар, дуете. За български език да си поговорим. Да, кажи. Това е, може би, най-гадният език за смесване. Смисъл, първо ние го... Немския? Ама немския пак е на върха на езика. Ние говорим на гърло. Така. Мисъл, ние сме... Да. Нали, не знам дали от близостта с... Но ние говорим на това. Английски език, италиански език са на върха на езика. Всички са и тук. И е супер лесно за изказ. Ние нашите най-хубави думи, нали, струпване на съгласни. Не знам друг език, може би португалски. Знам ли? Такова 15 съгласни една от друга. Бърнем внимание на италиански, на английски. Всичко е сирички. Колкото гласни има, толкова съгласни има. Ние сме... Сори, ама... Български език... Много ли е трудно? А български език, ако няма шипящи, високи ако няма, звучиш като психично болен. Звучиш като психично болен. Реално. Да. Щастие. Нали, звучиш по този начин. Да. Щастие. Ти имаш някакъв проблем. Докато английския, спокойно му е да е изфъфлен. И да е и да няма никакви проблеми с това нещо. Което, нали, моментално е, българския трябва да има високи, колкото и да ни харесва.
трябва да има за да го разбираме. Защото има много съгласие. Разбрахте сега. И много трудно реално може да докараш такова звучение на не можеш. Драматичните на Young Thug. Не можеш. И The Weeknd. Не можеш. Не мога да го докараш това. Чисто това е физиологично нещо, което не можеш. Български език гласът трябва да е малко по-силен. Сравнение с английски. Английския може да е потопен по проста причина, че е на върха на езика и е много, много разбираем. Желаем и разбираем, да. Докато български не е. Български е такъв гърлото. Това не е езика. Какво да направим? Българските песни винаги гласа е малко по-силен. Винаги. Винаги има повече високи, защото тогава прилича на български. Като няма високи, прилича на гръцки. Но на български, но на български, като някой ти говори по такъв начин, аз тук съм бъсъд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 ъ
което си... Това е, какво да направим? За да разбереш всичкото нещо, едни от най-хубавите ни думи, всъщност най-тежки думи и най-смислови думи, имат страшно много съгласни. Са страшно много съгласни. Това е ад, просто. И запеяни. Запеяни. Е, страхотно е. Да, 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 да. Не може да е, защото пък е супер грозно, нали такова. Трябва да е, много е гаден. Мислам, много е гаден за пеене. И просто, поклон пред всичките тези хора, които са го усъвършенствали по такъв начин, че да не звучи грозно, нали такова да е. Да, да, да. Но значи за текстописците. Ужас! Трябва да мислиш много внимателно думите, кои са, нали, особено. Али ако е рап и е речитативно повече, ако няма толкова много разпяване, окей. Но ако имаш пеене, трябва да помислиш много внимателно. На коя сричка, дали ще пееш на Е, дали ще пееш на И, дали на О, дали на У. Защото това са различни постановки. Дали на А, дали отпред, че имаш съгласни, гласни, да не станат прозодии. В смисъл, английския няма прозодии. Това не знам какво е. Къде слагаш ударението? Ага. Вау. Като си, или си с мен, или не си с мен. Нали? Да. Класическата прозория. Не си с мен. Или не си с мен е на български. Не си с мен, не. На английски няма такова нещо. Да, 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 да. Нали, като тръгнеш да го пишеш, чисто ритмически ще трябва да помислиш кои думи къде ще ги сложиш. Как ще го разпееш, как ще разделиш думата. Защото ако вземеш да я пееш на някаква част, после другата ще започне с... Много е гадно. Много е гадно. Направо ме уби. Много е гадно. Бърза пауза. Винаги съм съчелил това нещо и искам да знам. Вале, това направо ме разби с... мислех, че има нещо. Има човек. Обаче толкова не съм задълбавал в това. Защото не ти се е налагало да работиш и да правиш постоянно сравнение и да таковаш и да се опитваш да намериш начин и... Да звучи като... Да. И просто да видиш... Мисъл, хиляди пъти всички искат да нямаме толкова високи, защото високи са дразнещи на гласа. Такова... Ужасно. Обаче не става фъфли после. И трябва да намериш някакъв баланс, който е... Хем да го има, хем да е на български. Да, да, да. Да го разбираш, то е български. Какво ти казва? Защото го изфъфлиш такова и то става по-тъмно. Целият език става по... Такова... Ние сме на... По същата тема, какво мислиш за това новото звучение, което Искрата се опита да вкара с на една писта да е изпято, да се чуват всичките... Искрата. На Искрата, да. Това испанското... Да, да. Той нали влезе в този португалския стил, да. Дето е. Да. Какво мислиш за това? Хората са побъркаха се. Яко е. Яко е, в смисъл, яко е, на него му стои, достоверно е, вярва му. В смисъл, не ми е претенция. Сурово, да, не ми е претенция. Нали сега тук ще го направя, защото... Пък ей тъй. Защото нали, има моменти, в които някой просто решава, че ще направят нещо устроумно и ще е друго и ще е различно с заяждане. Да, такова, нали? Да. Претенция. Тук ще аз съм... Вие не сте. Някакво е такова. На него... Той се забавлява. Мисля, това е нещо, което, нали, доколкото съм се общувал с него, е такова. Той искрено се забавлява всичките тези неща, които прави. Което е най-ценното и това го има във всичките му записи. Във всичките му песни го има и е, хората се радват на това нещо. Защото се упреличават. Забава, кеф, окей. That's it. Яко. С Илю си говорихме, че всъщност основната тема, която май ми върви това нещо, което го правя тук в момента, и което всъщност осмисля много неща, е думата ентусиазъм. И всъщност всички хора покрай мен, които са, нали, те са много тежки думи, щастливи, успешни, усмихнати,
имат готин живот, образно казано. Основната дума е ентусиазъм. Какво мислиш за това? Как се предава ентусиазма? Ходи ли по хората като едни други неща? Трудно ли е да си го запазиш? Откъде идва? Да си го запазиш е трудно. Защото то не е точно вдъхновение. Не е амбиция. Друго е, ентусиазма е друго. Да. Амбицията е малко може и да не е хубаво. Те водят за не особено хубава дума в България, амбицията. Да. Ама ентусиазма много ми харесва. И мисля това да ми е темата и да ми е някакво... Ентусиазма. Това е страстта, такова рето е... Не и страст. Не, да. Ентусиазъм. Такова, ти си ентусиаст. Ентусиаст ли си това, което правиш? Да. Аз съм много голям ентусиаст. И всичко, което фащам, се опитвам, ако... нали това беше оная... причината да се спра влога, защото аз правих един дейли влог, да. Който в началото бях супер ентусиазиран, за това мислех. Обаче загубих ентусиазма и си казах, мисля да продължавам да го правя. Обаче пък почна да ми липсва нещо вътре в този влог, като го правя, и то беше разговор с хората. Да. Защото ако ги няма тия камери, ние ще си говорим по тия теми, да. А може би пък няма толкова добре да се опитваме да изразяваме себе си. Защото аз ще мога да ти говоря, обаче ще видя, че ме разбираш и спра да говоря по тая тема. Mm-hmm. А така, като има камери и знам, че някой друг човек ще го гледа и ще го слуша, ще се опитам да по-добре да обясня себе си. Да. Сещаш се? И мисля, че всъщност откъде тръгнах от думата ентусиазъм. Ентусиазъм. Да, ето това е ентусиазъм. Да. Съвършеното... Не знам дали са... Мисля, че всеки го има. В смисъл, това е някаква такова вътрешна... Това е някаква потребност, нужда. Как го канализираш? По-скоро, мен, това, което ме попита е как... И много ми хареса е всъщност как го... Какво беш, как го... Дали можеш да го поддържаш? Да. Как? Не говоря да ми даваш примери със себе си. Какъв съвет би дал, много тъпо звучи, какъв съвет би дал на хората, защото много малки хора, много тъпо звучи, млади хора, млади, които са в гимназия или в университет, или в някаква работа, дето не им харесва да я вършат, как да си канализират ентусиазма в посока, която ще живеят щастлив живот. Да, всъщност може би това е разликата между успелите и неуспелите. Защото всеки губи ентусиазма в един момент, mm-hmm. да правиш нещо. Защото утре ти си имал моменти, в които ти стига вече видео и режисури. Това ми помага, защото като си канализирах ентусиазма, който го имах във влога, тук, да направя това нещо. Как го канализирах? Защото исках да си разговарям с хора. Защото ти не ми дигаш телефона супер много време, аз ти звънях. Минавам покрай Pioneer Music, понеже офиса на Pioneer е на една пресечка от тяхното студио. И викам, ей, той майде и тук работи, сега ще се видя с него, защото той е супер усмихнат. Винаги ще пием едно кафенце и му звъня. Не мога, баще, що не ми се обадил на ден. Да, вижте си, не знам, нещо на мен, което ми помага е в момента, в който такова загубя вече интерес към който и да било, сещам, някой беше ми казал, че от всеки човек, от всеки разговор, от всяка една ситуация, да се пробвам да науча нещо. И всъщност това... Дори в такива моменти, които ме... Добре, чай да науча нещо. Добре. В смисъл, този подход, нали? Да. Да видя какво мога да науча. То винаги можеш. И от най-лошия пример абсолютно. Намираш добър пример. Да. Даже може би по-добър. Това според мен е то чисто нагласа така, окей, ще го направя само, защото все нещо ще науча. Не искам да се срещам с този човек, защото ме е до тук и не ми се занимава, ама дай ще го видя и ще слушам едно нещо. Ще слушам само за едно нещо да науча. Може би това е, не знам, в смисъл наистина, може би среда. Семейство. Да, и среда... Да, с какво разсещаш? Да, защото ако постоянно си с някакви негативни такива, които са го загубили, ентусиазма, страстта и каквото и да е то, и ти ще са такъв. Мънки си имат... Ама то пък ти помага, като видиш такива хора, защото пък аз доста често се опитвам да им предавам ентусиазъм. Имам някакви приятелчета, които са си го загубили, да. А аз ги познавам от много време, mm-hmm. и помня те колко горяха, като бяха по-млади и малки. Успешно ли ти е да им го предадеш? Страстта? Да, Ами, не съм убеден, защото понякога пък ми се струва, че им вредя с това. Тренера ми светла му памет, казваше, на сила вика му е да само да вземеш, не му е да дадеш. Да. И ти много искаш, защото ти знаеш, че той може.
Нали, ти го познаваш този човек. Да. Много искаш да, да се развие да такова и в същото време то е точно обратната реакция. Те се затварят, то с кома тормози, много е трудно. Ха. И според мен можеш да го предадеш само ако някой си го... Си го поиска, да, си го потърси. То даже не е и предаване, то е достатъчно аз да искам и аз ще го, ще го получа. 5 минути с тебе, готово. Без ти да казваш каквото и да било и да даваш примери и да... ентусиазма. Това е много велико. Ти си много ентусиазиран винаги. Да. Винаги като видя си винаги супер усмихнат, винаги имаш как да отговориш на някой. Много си уструмен си като, като си застанеш зад машината. Стоиш с гръб и с по няколко реакции отговаряш на много въпроси към артиста. Той се отпуска там, аз съм бил няколко пъти на сесии при тебе. Всичко там върви като поклонец. Много си намерил себе си там зад тая машина. Да. Баскетбола помогна ли ти? Той е тимворка, който го има в баскетбола. Да. В същото време там хем има тимворк, хем пак си сам. Защото като си стопката си сам. Като, спорта като, като цяло, според мен, на мен ме помогна чувство за взимане на решение. Съсъл такова и за действие. Това страшно много провоки, ма научи мен. Взимам решение, действам, правя го, няма грешни, но, но, но нещо, което правя, то е в моите ръце, всъщност. И нали, ако, ако не предприема някакви действия, нищо няма стане. Само мога да кажа, да, то се висок, тъпо тренира, кома кара да прави като... Обаче, пък ще висок е бавен, значи, евентуално. Да, но няма варианта, в който взимам прямо топката и си казвам, този бърз не мога го мина, този висок, този пък няма подам на моите, защото е бахта пака не, не мога изстреля. Тренира сега каква тая глупост, дето написа, той пако разбира. Да, мислиш, да, да, да. Не можеш така в спорта. Спорта не можеш. В спорта трябва да намериш някакви варианти, които да сработят. Иначе, какво правиш, ти си вечно губещи. Тимворка, да, твърдо. Мисъл, твърдо. Съобразението с хората, да има и доверието на хората, да работиш в екип, да знаеш кой ти можеш това, ти можеш това, окей, от тебе ще търся. Нали, да не е слон е тъп, защото не може да лети. Нали, да няма тая... Много яко, да. Да няма тая нагласа. Ми, окей, ти си висок, няма да ползвам да стреляш тойки, имаш да ползвам да забиваш и бахти. Аз пак сега се научих на тимворк. Като почнах, като събрах екипа покрай мене. Като малък въобще ма нямаше смисъл и волейбол съм играл доста. Баскетбол ще съм цъкал, ма на един кош, на два коша, но въобще не ми харесваше как се играеше, не знам, просто от, от мен. Футбол цъках, да. Обаче не можех, не можех с хората. Предпочитах да си цъкам сам баскетбол, да, да, okay. Да си ритам сам, примерно във вратата да си, да си играя с някакви неща, да си правя краченца и така нататък. Не можех, бях на самостоятелни спортове, дигах штанги, примерно. Окей, okay, окей. Okay. Сега се научих на тимворк. Ако, ако може, може би ако, ако успявах като малък в тимворка, сега много по-лесно щях да стигна до това да си изградя екип. Може би, аз съм точно обратното. В момента играя тенис, абсолютно самостоятелен спорт, това ме влудява. Просто съсипвам, защото съм свикнал от коренно различна среда, да. Още 11 човека покрай мен, плюс тренерски екип и не знам си кой, във всеки един момент може да променим нещо си. В момента те не са отивам играя, сам съм, или, или сам ще се бия. И нали, 90% от, от, от загубата ми е, че сам се бия. Да. Мисъл, не противника. Да, да, да. Сам да, се бия. Да, да, да. Сам се бия, което е и баси. Идвам от екипност, в момента работя сам, нямам екип. Имам хора, на които разчитам, помагат ми. За какво? За студиото, за бачкане, достатъчно работа да, да, да има екип, но нямам, нямам екип. Нямам хора около мен, които да седят постоянно и ти напред това, ти напред това. Просто като ми се ступа много неща и имам хора, на които можеш ли това да ми помогнеш, мога. Аз съм в момента точно на обратното. Според мен това е просто... А имаш ли с някой, дето правиш някакъв микс до някъде, а бе, я чуй това. Да, Янко. В смисъл ни двамата с него сме... Да, екип сме всъщност. Ние всичко делим, всичко не е общо, всичко не е заедно, плъгини, всичко купуваме, такова еднакви системи, всичко е едно и също. Янко е в Ирландия, бачка с Джеремито, той пък мисля изцяло рок ориентиран и въобще съвременната рок музика в момента в България сериозно е настъпал. Той я е хванал и с него сме такова постоянно се чуваме по телефона, това тук, но това еди какво си това, и я постоянно я чуя, я дай идеи. Ей го тиморка, да. Да. И всъщност, тъпото е, че той е в Ирландия и това хиляди пъти сме го говорили, викай баси, ако съм вика, съседна стая колко бързо ще става, защото в момента, който зациклиш, просто отваряш вратата, абе, дай е къл. Не му ли се прибира?
Еми, нещо, което той казва, му ми харесва България, обаче викам му българи. Добре. Да, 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 да. Това е. Му българи, бе. Му българи, бе, майна. Така ме. Жестоко. Какво искаш ти да ме питаш? Защо видеото е по-скъпо от аудиото? По-ценено, ай, нека да не е по-скъпо, защо, макар че то е и по-скъпо чувство като, като производство. Знаеш ли като... защо? Защо? Защото имаш първо едно нещо, което е изцяло дигитално, изцяло в, в, въображението. Защото реално ти чуваш, ама те още ти го вкарват в мозъка, нали? Да, окей. Okay. Това после трябва да мине през, през образно казано, моето въображение, после да мине през физическата среда да се осъществи. Добре, okay. И пак да влезе във въображение. Сещаш, okay, okay. Имаш много физически зависимости. Екип, време, реквизит, техника, камери. Добре, бе, чакай, чакай. Кажи. Зарежи. Защо картината на Пикасо струва 5 милиона, песента на Майкъл Джексън не струва 5 милиона? Говоря визуално изкуство. Нека да е визуално изкуство, нали? Да не е така. Визуалното изкуство, в смисъл, което нещо, нали, моите съждения са визуалното изкуство, като че ли е по-лесно за възприемане. Защото е on demand. Тоест, аз мога да погледна в тая картина, ама мога да не погледна. А звука... Мога да чуя тая песен, мога да чуя другата песен. Да, бе, ама ако я слушаш, ти не мога да си спреш звука без да направиш и това. И може би хората сме приели за много, много по-голяма даденост. Знам, че примерно слуха и обонянието са по-трудно развиващи се сетива от зрението, mm-hmm. и носят много повече информация. Смисъл, че в слуха и в обонянието, когато запомниш нещо, смисъл като, като го развиеш, ти много, много памет вкарваш в нещо, за да го запомниш и да го възпроизведеш. Ага. Много точки се слагаш. Примерно звука или обонянието го свързваш с ситуации, с много повече ситуации. Докато зрението, виждаш го и като че ли по-малко, по-малко неща свързваш към него. Примерно виждайки тая чаша, не се сещам за този звук. Mm-hmm. Но за да запомня този звук, най-вероятно ще сетя за всичките тези неща. Ясно, да, да. И с обонянието, да, да, примерно е, нали, докато... А, вкуса на... Мириса на... Мириса на чушки. Направенето на никъм си човек. Мириса. Мисля, колко неща свързваш с него? Така, на лятото, бабата... Огъня... Да, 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 да. А сега картинката с... Кво свързваш? Прав си, да. Ами, тя паметта е... това... На аромата, на обонянието е много сериозна. Да, това е най-силното, доколкото да, знам. Да. Мисля, това е... И е много трудно да се разви. Най-интересно, че първо. Или може би, защото това не е дадено, в смисъл такова. Макар че ти пак го развиваш. В смисъл тези детайли, които виждаш, тези нюансите, в смисъл, чисто като зрение. Като зрение. Пак трябва да работиш точно толкова, колкото да се развиш слуха, да разграничиш до от ла. Примерно, или, нали, да разграничиш сол и тибетска сол, примерно. Да. Нали, в някакви, в вече някакви нюанси. Да. Ти пак трябва да работиш върху това нещо. И за зрението е също. И това е червено, ма не, не, това не е червено, това е не знам си какво червено, че е рикос червено на червеното, червеното. Нали, пак трябва да работиш. Но защо визуалното изкуство е по-ценното? Аре, не по-скъпо, то е и по-скъпо струващо, защо е по-ценното? Като според мен, то е 50-50. Абсолютно. Разбирам, да. Окей, може би, защото за да направиш аудиопроизведение, ти пак може да струва много пари да събереш хората, да наемеш студията, да наемеш музикантите, да наемеш със скъпите инструменти, нали, да, мисля, мога да наема човек, който инструмента му струва 2 лева, на него тарифата ще му е една, но човек, който инструмента му струва 2 милиона, нали, е вложил той средства и пари в образованието си и всичко останало, нали, себестойността ще се вдигне. Но масово визуалното изкуство е по-скъпо и по... Защо? Е, това не мога да си го обясня. Като според мен. Аре, не ти говоря смисъл, нали, картината не, те няма допълнение звук. Но примерно филми, нали, масовото филми, примерно, или музикални видеоклипове, или такова. Това е равностойно. Да. С едни гледай спасението на редния екран и си митни звука. Първата сцена. Гледали сме филм като малки изтеглен от интернет, The One с Джет Ли. В тия времена, дето филм се теглише по една седмица, да, да. И сме го изтеглили без звук. И го гледахме без звук, брато.
стояхме и така 7-8 човека. Но това ти е развило въображение, нали? Сигурно да. Смисъл, ти всичките тези неща си ги представя. Да. Съответно е обратното. Да. Пускаш звука и си представяш картинката, нали? Да, като да, на книгата. Да, четеш да, книгата и си представяш всичко останало. В момента е 3-40 години по-късно е тая визуалната революция. Както аудиореволюцията с по-лесните записи и така нататък, беше преди 3-40 години от лента на дигитално. Да, да. А сега е пък от да, лента на дигитално. Е, да, в момента... Така да започва от там. Горещия стол. Ето пак, говорим за стола Версаче. И какво говорихме сега? Ти каза може би... Може би. За... Може би сигнал да бъде. Може би нещо. Реши защо може би... Защо бюджета на филм, това ще ти казах, защо бюджета на филма е пъти по-голям от бюджета за музиката на филма. Като бюджета за музиката за филма въобще да, не е... Да, въобще не е малка. Нали, в сериозните продукции... Според мен някой такъв кинопродуцент, който го е играл много, може да ти отговори много технически в този въпрос и обстойно. И с примери. Обаче разбирам логиката ти, на къде отива. Не е нито заяждане. Много искам да го разбера това нещо. Има причина. 100% съм сигурен, че има причина, която е, нали, може да е най-тапашката, най-идиотската, но има обяснение и защо е. Защото това иначе няма вярна математика. Бюджет 300 милиона, от които 280 са за визуалното. Да. Пък явно има причина. Да, а то си е 50-50 реално, дори в чисто като правата, като да, го цепиш. И като въздействие, в смисъл, мютваш филма, звука, окей, ще си представяме. Да. Нали, да, обратното, да. Махаш, оставяш само звука, ще си представяме. То е еднакво въздействие, едното и другото. Нали, една сцена, ако изложиш смешна музика, става тъпо. На някаква брутална музика, ако сможеш да смешен кадър, пак става тъпо. Чисто въздействието е... Трябва да видим сега... тия, как казаха, бе? Организацията, която ТЕЛК комисиите, така, как възприемат колко процента инвалидно загубата на слуха и на зрението. Колко процента на зрението. И там може да си направим някаква обосновка. Добре, добре. Не, и другото, което е нещо, което честно мен ме дразни, е обществото в момента всички. Слушаме музика с очите си. Така е, да. Както ти казах, видеореволюцията, много по-ефтино да създаваш видео. В Facebook е много по-ефтино да рекламираш видеото. И хората вече искат да виждат пакет от аудио и видео заедно. И аз съм така. Аз не мога да си пусна албум. Искам да гледам клипове. Да. Искам да гледам визуален албум. Сме, загубили сме го това нещо. А преди беше, пускаш касетката и там диска и седя и слушаш и гледаш. И се представяш. Да, и гледаш между колоните и такова затваряш. И обложката. Да, да. Еми, развитие. Да, такъв е света. Смисъл, такъв е света. Дори в Spotify някои най-хитови песни, ако ти е отключен телефон и слушаш Spotify и виждаш някаква визуализация. Да. Дали ще е на артиста някакво нещо, виждаш някаква визуализация. Аз забелявам Красимир на Spotify, като си пусни песни и гледа текстовете постоянно. Защото има така опция. Има нужда да гледа. Да, седи и гледа, викам, какво правиш, и го гледам на задната седалка, пълно в колата. Седна, пуснал песента в колата и такъв. То това е като. Викам, какво правиш, и той. Нищо, ма викам, гледаш нещо друго ли на телефон? Ми не, гледам тук текста. Викам, не моля, нали, пусна песента, не моля, седнеш просто и... Да я слушаш. Да. И да, нали, на всичко догоре да не мисли е така в колата. Да, да, да. Пусната е, слушай я, гледа текста, окей, викам, гледай си текста, гледай го така прямо текста. Да, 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 да. И ми ето, виж, някакво развитие, тия сетива са обвързани много... Да, това може би е цялото нещо с, всъщност, с attention spam-а. Защото ние не може да се фокусираме. 7 секунди. Край. Вече са по-малко. Така ли? Да. Това за... Последните 20 години attention span се е намалил с 3-40%. Много по-бързо. И сега в момента е 7 секунди. Нещо, по 7 секунди. По 7 секунди. Беше, било е 7 преди 20, така съм го чел. Някъде четох, че средният слушател в Америка дава 7 секунди на песента, преди да я смени. Уау, ужас. И ти имаш 7 секунди да го... В смисъл за 7 секунди. Привлечеш. Да, нали, и това е в някаква част от песента, защото ти караш кола, пускаш някаква радиостанция, върви някаква песен и имаш 7 секунди да му накараш средния слушател американец да слуша. Добре, променени ли са... Коя дума търси там? Подредбата на песента спрямо attention span. Какво мислиш ти? Би трябвало. Защото тук в България вече
На 8 такта се сменя всичко. 8 такта се сменя всичко. Математика е. Така или иначе е математика. В смисъл, на първата минута трябва да влезе припева. Да. По-скоро трябва да е като... Защото аз го възприемам, примерно Стефан, което Вълдорев постоянно използва и това нещо се научих от него, е, дай да чуя драматургията на песента. Mm-hmm. Защото това е разказ. Песента е разказ. Словесен разказ с музикален компонимент. В смисъл, както е филма, както е книгата, както е разказ. Да. В който ти разказваш една история. В която помощните ти средства са музикалните инструменти. И ти разказваш една история. И всъщност един добър драматург може да разкаже много по-добре песента, разказвач, много по-добре песента от един не толкова добър. И това са да знаеш кои умения, чисто психологически, на хората как въздействат, кога да им кажеш за доброто, кога да им караш лошото или нещо, кулминацията, кога, какво още. В смисъл, това е също, плюс това ти боравиш със словото, което го има и в киното, и в книгите, навсякъде го има. Ти боравиш това нещо и разказваш истории. Нали? И ето сега е момента да не въотежнявам повече с тази история, ми да ти дам някаква развръзка, чайте да ви разкажа още една история. И мога това? Да. 7 секунди. Трябва да се действа бързо. Как се казва тази песен на Бритни? Не на Бритни, ми на Риана. SNH, SNM. Много съм злесни аз. Още е... Е тази песен. Тази песен е 8 тактови лупове, които се повтарят през цялото време. В смисъл, тя е припев. Всичко е припеви. Да. В общи линии, нали, те го даваха като пример за ето ви го формулата. Да. Където и да пуснеш тази песен, ще то чуеш... Това е също ме аз разбрах. Ще чуеш нещо, което повтаряш. Това е едната част. Ако пуснеш на тази част, ще чуеш това нещо, което се повтаря, окей, запомниш го. После идва куплета, който е един и същ като ритмика, като мелодика, всичко едно и също. Ако го пуснеш там и го чуеш примерно за 7 секунди, ще го запомниш. После идва припева, който е, нали, уж припева, пък то всичко е припеви. Такива на отделни фрагментчета. Така обаче се убива, според мен, чисто артистичното изказа и, нали, по-голямо... Сега ме върна към няколко примера. Снимах един клип на едни пичове, двама, които песента им е народна, Девойко Марихубава, и в началото почва с една... Боже, много съм тъп в момента, може би от много кафета. Само с глас, едно такова... Това страшно много помага на видеото в началото, защото има един дълъг кадър. Да. Обаче пак страшно много вреди на песента, ако се пусне по радио, защото никой радио не иска да го завърти това. Да. И тук се получава, бати, аз поискам сега по радиото да ме въртят. Не, защото винаги е имало радио. Да, може би заради тази причина. Винаги е имало радио. Обаче ме помага на видеото, защото в началото, като тръгне това, да вкарам в една драма, и това и на мен ми помага, защото аз оттам пак мога да разкажа историята. Да, виж как си... Аз имам много сериозни проблеми с разказвателните клипове, когато през 8 такта се сменя цялото настроение, врачи. Да. Какво да разкажа аз вътре? Сега, тя тая, там образно казвам, да се скара с мъжа си и пак ли да са с добри? После пак ли трябва да се скара? Да. Нали, и то в много кратки такива. И то в през 8 такта. И какво правим? То става една шизофрения. Абсолютно шизофрения, ти не мога да разкажеш, като в старите видеа. Да, ремето, просто такъв тип музика ни отива разказвателен. Да. Защото ти не й помагаш. Аз вече спрях модерната поп музика, ти вътре не мога да разкажеш история. Вътре го играеш на... Имидж. На имидж, на... Интересно. На асоциации. Да, на асоциации го играеш. Или да, за някакви много кратки моменти просто пресъздаваш нещо и всеки да си го развива. Всеки да си го развие. Да покажи им настроението пък. Да. Който какво иска да фане от него. Да, но виж, е така помагаш. Да, нали, това е майстор лъка, да помогнеш на това нещо. Да, защото иначе другото е, абе, бал съм, сега ще си направя тук моя разказ, пък ви се спасявате и в един момент въобще не помагаш на цялостното нещо. Ми такова е една песен, която някакъв друг клип, що? Има ли си още стилове в музиката? Не. Няма вече стилове. Всичко е поп и ако. Всичко е поп. Всичко е поп. Има някакви такива нишови неща, ама... Хората вече трудно слушат едно нещо. Да. Такова, аз ще слушам само това. Добре, успех. Слушай си го.
Ние и чисто те артистите като артисти нямат, имат нужда с много повече изразни средства вече да боравят. Имат ги тези изразни средства да боравят и на тях им е по-интересно. Смисъл, ние сме любопитни същества, които искаме да проверим. Това е да проверим, но най-а, виж това кое яко, виж това кое работи. И става много по-шарено, много по-цветно и много по-хубаво става. Ако знаеш как да го, нали, да го използваш това като полза, иначе можеш да получиш страхотната еклектика, която да останеш, нали, неразбран, защото си изпреварял времето си. Да. Нали? Аз цял живот съм неразбран. В твоята работа имаш ли нещо уникално, което отличава? Въпросът ми идва от там. Търсят ли чужденци, които са прочели някъде от кредитите? Не. И няма най-вероятно. По просто причина, че този бизнес е свързан с връзки и репутация. Случайни неща няма да стане. Мисъл, световния музикален бизнес. Случайно е, наистина е някакво такова едно на лотарията. Е, такова е положението. Mm-hmm. Личните контакти са изключително важни. Това е. Мисъл, личните контакти не може някой, защото гледал песента на Хикс и много му харесала как звучи. Да... Абсурд. Много трудно. Абсурд, да. Евентуално някой такъв, дето им викат байер в лейбълите, които тук нямаме байери. Да. Сете се за какво? Да, да, но много рядко. Смисъл, там всичко се е изградена такава стройна структура, която работи по един конкретен начин и никой. Правилно, примерите ти ги казваме, топ микс инженер взима хикс пари и обаче лейбъла, нали, правилно работи с Риана. И лейбъла на Риана иска да пусне нов артист, обаче не могат да си позволят топ. Този микс инженер, който бачка с Риана, и те си казват, дай да хванем асистента му, защото той е подобния вкус, нали, научен, ще е пъти по-ефтен. Да. Дай ще хванем него, но няма да се обадим на Ганчев от България, защото той много... Защото е велик, сме го чували. Да, и сме го чували и ще струва, нали, няма да стане това нещо, защото те искат това. Да, да, да. И пак да е затворено, нали, цялата схема да е затворена. Другото, което е менеджерите, защото всичко има менеджмент, всичко има. И обикновено. Най-явният ми пример е с пича, който е смесвал Адел. Менеджера на Адел е същия, който е менеджера на микс инженера. Е. Там са ясни нещата, да. Смисъл, нали? Няма как. Смисъл, ти и Леонардо Ди Каприо имате един същи менеджер. Е, кой ще снима клиповете на Леонардо Ди Каприо там? Смисъл, няма аз, съм аз. Нали, ти ще си първото обаждане. Сега дали ти ще си подходящия човек, това никой не знае. Значи не трябват менеджери, демек, световни, а те тук няма кого да търсят. Да. В смисъл, кандидатствал съм за милиарди пъти за работа и дискография и да, имаме такава дискография и сама препоръчвали, защото бачкам с хора, общувам с Дейв от 10 години, там мастеринг инженера и той ме е препоръчвал на лейбъли и са ме търсили инди лейбъли, които имат нужда от миксинг, който да е окей и да е ефтин, нали, и не могат да си позволят големи бюджети. Правда. И пращал съм дискография, коментарите им са вау, нали, бах ти какво количество работа е свършена. Обаче не съм някой в тях... ти ме друг там, близък. Не съм в тяхната среда, не съм в тяхната среда. Питаха ме, би ли свършил работа, би ли направил микс, който ако ни хареса и решим да го ползваме, да го платим. Разбира се, няма проблем. Правя го, ако ви хареса. Тогава ми го плащате, съгласен съм, но един, нали, не е... Не е целия албум. Да, не е регулярно. И това си е нормална практика при тях. Но в общи линии те имат стройна структура, човек, и която, механизъм, който работи, който ние го нямаме. От 70 години работи. Да, ние го нямаме това нещо. Ние, наистина, ще се обаря на брат ми, защото той... Ще стане ли? Ще стигнем ли? Ще стигнем. Как вървим? Ще стигнем. Бавно, ще стигнем. То, аз имах един такъв въпрос, ама ние май ги прекарахме тия. Ще стигнем, как няма? Да, накъде отиват нещата стилово, ти казаме, че няма вече стилове. Отдавна. Много яко. Има, в смисъл, нали, има стилове, виж, които не се променят. Джаз, примерно, макар че има експерименти, има, не знам си кой има, операта, примерно, не се променя. Нали? Е, това са едни класически стилове, да, дето си... са си насъбрали много история. Там хаос, не знам си какво и не е. В общи линии голям попа, всичко вече е поп. Всичко е поп. Всичко е един голям, една голяма популярна, като поп не е лоша дума, в смисъл поп е популярна музика. Популярно, нещо популярно, което хората го харесват. Той попа понякога, оттам, от самия поп вече пък остават артисти, които остават класици. Mm-hmm. Защото винаги попа
и, нали, и Джеймс Браун е бил поп, но си остава в неговия си стил и така нататък. Въпросът е да се натрупа история. Точно. Натрупа ли се история, тогава се определя даден абсолютно стил. Абсолютно, да. Абсолютно. Така че сега си трупаме история общо взето. Те първа. Какво ще кажеш за Джордана? За теб съм глупал. Единичката. Мислих си. Да. Дълбо е ясно. С мотора, викаш, не, няма нужда. В момента съм на този етап, в който първото нещо и най-важното ми е да ми е удобно и да не го мисля. Падаш ли се още някакви неща? Не. Кой играеш? Баскет ли? Да. Вече с... последно играх с Джордан. Какъв? CP3, някой си модел на Крис Пол. Да, да, да. Такова взех. Мисля, откакто играя баскетбол, играя само с Джордан. Ага. Или Найк, но всъщност... През какви си минал, какви Джордан е? Бил ли си такъв сникърхед, модерната дума, дето... Това е сега. Тогава просто беше, а Джордан купувам си го играя. Да. Тогава играех с него и тренирах дворазово, триразово. Имаше периоди, в които тренирах от 10 часа с мъжете. От 1 часа или от 2 тренирах с моя набор, след което от 6 часа пак с мъжете. И примерно Джордан свършваше за 3 месеца. Ужас. А на уния времена как успяваше да си го купиш? Баща ми да е жив и здрав. Успява е, браво да. На него. Значи, че, кво? Откъде? В Бургас имаше? Може, да. Ама то пак тогава имаше и моряци. Имаше. Не, имаше подаж. С Гинко спечелихме, участвахме някакъв стрийбол преди около години. Бяхме примерно станали втори или не знам си какво. И наградите бяха, как се казва, на ваучери в някакъв магазин. Да. За някаква цена. И като може би първата награда беше директно обувки или нещо. Не, мисля, че бяха ваучери. И отивахме в магазин и си купихме Джордан. Супер. Аз си купих един черен с едно бяло. Не знам кой модел. Първия, който спомням, че имах, може би беше... Това ли е тя сега ти си го взе онзи ден? Шестицата. Е, да, да, ето. Ей, че, това е 91-а. Ми не знам коя година е там. Те тогава е втора и трета пак. Да, е там някакво такова. Е това нещо супер бързо, защото е велурено и се, три пъти като ме настъпаха и се сурнах в баскетбол, свърши цвета. Да. Най-удобният ми беше 11-ката Конкорда. 11-ката ли? Чудно. Лачене. Да, да, да. Това е най-удобната обувка, която съм носил. Мене ми е много. Аз имам един Space Jam от филма. Space Jam беше с лепките. С синичкото. Не, пак същата 11-ка. Само че си той накрая играе. На последния матч в Space Jam във филма му ги носят. И в първия кадър всъщност е с тия. Там гениалния маркетинг. Тоест, кола с светло-синя подметка. Това черното човек ми беше просто... Това е най-удобното, което имах. Най-удобно. Имах едно пени, си купих Air-up, какво беше? Air-up. Uptown? Не, Air-up. Едно черно с синьо. Гомишлено си го купих, защото Черноморец, нали, че с синьо играем. Air-up. Щупих си ръката с него и обвиних него. Ага. И каза... Тива маратонката. Да, повече никога. Джордан, е това. Air-up-а. А? Боже, виждал съм го, сега ги няма тия вече. Да, е това. На един стрибол спечелих Reebok, първият ми и последният Reebok, който съм си купил, който се скъса на третия ден. Не знам как. Ужас. И бях такъв, окей, приключихме с Reebok, не е това. Значи имаш много агресивна игра. Не знам, просто скъса. В смисъл, според мен дефектно нещо. Един Iverson имам аз, първия му. От тогава беше... Не. И смисъл, тези неща, честно така... От тогава просто са ми някакви като, нали, консумативи, такова взимки, да, ползвам, да, игра, да. Не му обувам. Да, кефят ме, купувам се Джордани постоянно и нося, и много ми е удобно, страшно ми е удобно. Дълго и тясно и ми е удобно. Да. И такъв ми е кръкът. Това не става за игра. Сега в момента не става за игра единичката, тя си е модерна маратонка, дето, нали... Ми, що не става? Славаш тип, славаш два чифта чорапи, възваш се и играеш се тая. Да. Примерно лебоните в момента, обувал съм и ми е супер неудобно, защото подметката ми е една така висока. Да. И имам чувство, че ще се обърна и ще падна. Так, нямам стабилност в... Е, тук нямам стабилност. Ага. И такова ми е, обувал съм и като ходя от сено... И ще ми се иска очиглезена. Така го усещам. А най-вероятно е супер удобна обувка, но като... Аз като вляза... Просто да се отпуснеш там. Да, като вляза в нея и като направя три крачка в магазина, не. Не, той видя ли, той е Зои, какъв беше то... Заян. Да, ги пръсна. Брутално, ама он е тежи 140 кг, браче, нещо е такова, 130-140 кг, как няма ги пръсне. Той е брутално силен човек. Той е ужасен. И те вече, ужас, Nike, ужасни маратонки. Си едно пък не се е случвало с всяки вид обувки. Да. Смисъл, и дефектни, и той ги пръсна отстрани, където е залепено.
тук отстрани. Да, е, където е. Излезе крака направо. Горкия. Та е тяга смисъл, какво да... Глупости пълни. Миху, това е. Аз също.